Pavel băi tacti po tacti. Ajde, početi kundiki tamakiti. Ajde dede. Ajde kundiki tamaki slatki dede. Такти по такти, Амелка. Я пак такти по такти, че не да чух. Nije bе bе. Ajde изпейте, че дede ще дава пари. Просто мирише. Дede ще дава пари. Не, виж, аз преди малко я гушна. Не бе, тя сега на такова. Такти по такти иска ти. Да. Айде такти по такти. Абе тя голяма работа става. Kundiki ajde dede, ajde. Не, Давай, Петри. Давай. Айде, давай. Да свалим една цигара. Камерата снима, вземе парите. Айде го това купана, абе, пари. Да ви чуем вас да ви чуем. Аз ще ти дам на тебе, Това са на детето. Те си направиха програмата. Вие след малко. Без репетиции това им беше шоуто. Така ли? Айде пей ти песента сега ти. Айде Сигма Бой. После ти. Ама Заедно ли? Аз ви платих, искам да си пеете. дядо ви без микрофон си вика прекрасно. Айде. Ой, я покупники. Ай. Ой, не ги папа деде. Бра, запици права. Айде, деде. Ако си тук да ви се задали от смях. Айде, деде. Айде. Нас това ми напомня на лилата, стръгването на котка. Нас стръгването на котка, как се спя много. Айде, пейте. Айде. Ти си. Амелка. Аделка, вземи си парите, деде. Айде, Амел. Айде. Нали на бати песента можеш? Айде, деде. Амел, искам так. Я, Амелката. Айде, дайте, айде, почвайте. Ти почни. Айде, първо, ти почни, тя да почне да пее. Айде, кундики. Де малки кундикита. Айде, де малки кундикита. Ако обичаш ли деде? Айде, де. И ти обичаш ли деде? Да. Айде, пей ти тогава. Сраме. Абе, убаво. Айде, убаво. Не, цяла толкова. Добре, коя песен може да изпееш? Абе, там, му, една песенята. Браво!
za Vicunka. Na Vicunka dede. Ajde i Beti. I Beti. Olha Vicunka dede. A, nova škola. Новата школа, какво става с новата школа? Айде горе. Нема типа, типа. За неговите архиви. Какво става сега с вашата програма? Готови ли сте? Те са готови. Браво! Айде сега, коя песен да ви пускаме? Да? Айде пусни ме. Може. Леко. После сте вие кондиките, айде. Дете малките кондиките, айде. Майче, много хърби прави. Ящи, малки кондиките са тук. Те са сладки. Те са малки сладки кондиките, ама кондиките много сладки. Кой за кои папа ти си? Кое ма не де? Ганслап, не! Няма кой да ми го издържи ганслап. Чакай. Не. Малко, ай, само малко. Я дръпни толсто. Ама му тук от пазарите там на камери. Ой, красивка. Пъкнете ли стишно, прибийте? Ама ти хубав! Ти тречо! Много слабо, бе. Къде телефона, ма? Къде телефона е? Сега цяла вечер ще ни се кара то. Селка, къде ти телефона, деди? Да го усилим малко. Да го усилим. Кой е телефон и познак? Дай от начало, айде. Нищо. Усили. Така ли? Айде, грешки, айде. Ама, чай, искаме от начало. Да, гениално. Мога, как да не мога? Айде. Не, готово. Нещо усещаме Не се издържа. даде слабо. Концерта ви се развали. Дига, айде. Дай от начало сега. Дай музиката. Музиката от начало дай, айде. Бебе, ела. Да, началото ще го видяхме. Много интересно беше. Давай. А така. Оп, давай. Това е страхотна. Къде е, брате, не знам. Той без да е репетирал. Чувстваш хореографията? Браво. Ама играят много хубаво, наистина и знаят да го играят това. Няма да го спрат това, нека си играят танца и тъпне. Аз бях не мисля. No, Muslim ya bile
потрясти програма. Се потрясти. Ама не се смешна, ма. Не да не деми. Тропчо, какво стана? Ой, Бебка! Ой, само кондики, ма не. Ой, не. Ще ви ударат. Прави по-късно. Не да съм аз не да чета английски. Питай майките. Аз не да чета английски. Ще да го спирам ли това? Спирай вече.